Здравейте, приятели, аз съм Лагаров и добре дошли в още едно видео. Днес искам да си поговоря нещо с вас, нещо за което си мислих през последните няколко дни. Нещо, което смятам, че е важно да се говори повече за него, а именно изкуственият интелект. Хей, може да подкрепите мен и каналът ми, като използвате моят линк, когато пазарувате в Ozon.bg. Линк в описанието. Благодаря. Може би знаете за компанията OpenAI, която разработва ChatGPT. Няма как да не сте чували за ChatGPT. Това е този супер интелигентен чатбот, с който можем да си пишем, той да вади информация от интернет, да ни я синтезира и да ни я предоставя ей така, за по-малко от секунда. Сега обаче OpenAI показаха на света най-новият си проект, а именно OpenAI Sora. Стара ми интересно и видях, че Sora от японски значи небе. Мисля, че обаче ще бъде по-добре да се кръсти AI Sori. Sori човечество, защото само за няколко месеца това нещо е способно да преобърне света такъв какъвто го познаваме. В смисъл буквално е способно да промени супер много неща и вече нищо да не е реално. Нищо, което виждаме в интернет, потенциално да не бъде реално. AI Sora като цяло е текст към видеогенератор, което значи, че вие пишете някакъв текст и то ви прави видео. Супер яко, Лагаров, какво може да се обърка? Много. Преди по-малко от година нашумя много едно видео с Уил Смит как яде спагети и видеото изглежда по този начин и буквално е супер неадекватно смешно и не мога винаги като го видя, брат, смисъл, буквално е гнусно, знам обаче what the hell. Това клипче е генерирано преди около 8-9 месеца и когато хората го видяха, бях като вау, как може да прави толкова реално видео само от текст, вижте колко е реално. Това е преди 8-9 месеца. Вижте това видео от вчера. Окей. Можете ли да разпознаете това дали е изкуствен интелект или е истинско видео? Хаха, не можете, защото това е истинско видео. Уил Смит вчера публикува това видео в социалните мрежи и каза AI преди една година, AI сега. И много хора се зачудиха, това всъщност AI ли е или не е. Не, това е Уил Смит как репликира AI видеото, но нещо, което той иска да каже е, че в момента, ако на AI Sora се зададе задачата, хей, направи видео как Уил Смит яде спагети, то видеото ще излезе по този начин най-вероятно и ние отново ще се чудим, ама това истинско видео ли е или не е истинско видео. И цялото това нещо, хора, не смятате ли, че е малко страшно? Съвсем е толкова мъничко. Защото като си помислите какви неща може да излязат от това нещо. Сега с вас ще реагираме на официалните кадри на AI Sora и също искам да кажа нещо преди да започнем. Да, тези кадри са удивителни, това е просто някаква ненормална технология, но аз по никакъв начин не се възхищавам на това нещо. Първо, че няма никаква стойност, това е буквално рандом генерирани видеа от компютър, няма абсолютно никаква стойност. Това нещо не допринася с нищо. Каквато и картина да излезе, какъвто и филм да излезе, който е генериран по този начин, аз няма просто да го уважавам. Смятам като цяло, че нищо не може да замени истинското изкуство, истинските филми, представления и актьорска игра и че това нещо е пълен боклук като цяло и няма да послужи много като инструмент на хората, освен за скамове, пропаганда и порно. Окей, пичове, в момента сме в сайта на OpenAI и тук в момента ще видим как ни е представена Sora. И тук пише, че всяко видео, което виждаме на тази страница е изкуствен интелект. Без фейскамът горе в ляво, разбира се. За сега. Малко е размазан, знам. Нека да започваме с кадрите и както виждате, първият кадър, който е изкуствен интелект и е създаден, е тази жена, която се разхожда по улица в Токио. Нека първо да го загледаме и представете си, ако видите това нещо ей така в филм. Със сигурност изглежда малко странно, между другото. Някои хора се движат много странно, като че ли има нещо на краката и не съм много сигурен. Има някакъв много странен човек. Може ли да върна само за секунда, защото ето тук малко странно ми се движи, като че ли малко ми е сякаш не е натурално. То всъщност нищо не е натурално тук, Лагаро. Какво говориш? Но това е впечатляващо. Буквално е впечатляващо. На този етап тези видеа нямат звук, между другото. Предполагам, че това ще бъде следващия етап на развитие. Ето я тази жена отблизо. Тук долу, между другото, е промпта, а именно това, което е написано в Sora и тя да
за да тя изкара този ефект. И ето пише, нали, стилна жена се разхожда по улица в Токио, топли неонови светлини осветяват всичко, тя носи черно яке, черни бутуши, червен липстик, както виждате, доста реално изглежда този кадър. Колкото и да е реално, обаче със сигурност, ако забележим и така отблизо, просто ще намерим някакви неща, които всъщност издават, че това е AI, но това е сега. Преди 8 месеца беше видеото с Уил Смит и спагетите. Така че, да. Нека отиваме към втория кадър, който е исторически футаж на Калифорния през Златната треска. Както виждате, това буквално е като видео, което е старо видео от 1900 година. Аз като човек, който съм гледал такива видеа, буквално сората е осъзнала, че тези видеа снимани на нисък фреймрейт, може би около 20 кадра в секунда. Както виждате, изглежда доста реално. Наистина изглежда като видео, което е от 1900 година. Тук веднага мога да се сетя за приложение на този кадър. Примерно да кажем, че аз и мои приятели решим да правим късометражен филм, който се развива в Дивия Запад. Ние, разбира се, ще си направим кадрите някъде вътре в къщи, обаче между кадрите, ако искаме да сложим някакъв кадър, който да ни казва къде горе-долу се развива филма, можем да използваме това нещо. И това нещо в случая най-вероятно ще ни бъде почти безплатно. Ако решим да го генерираме, за няколко секунди, без да има актьорска игра, съм за това примерно да се използва в филм. Окей, може да има някакво приложение, защото то целият сет, тук сигурно ще струва 100 000. Това да се направи, плюс статистите, човек сигурно 100 бона ще струва. Не знам как са нещата с филмите и това, но да отиваме към следващия кадър, който абсолютно веднага, разбира се, че ми напомня на видеоигра, особено вижте как камерата е отзад и колко просто добре го следи. Смисъл, ако беше дрон, ще да е много по-джаджево. И в момента е написано, камерата следва старо джипче отзад, това може би е Land Rover, с черен багажник отгоре на покрива, завива по стръмен черен път, заобиколен от борчета и да, хвърчи. Описанието между другото е доста дълго. Всяко едно нещо, което е написано тук, с борчетата, как лека по лека усилва, буквално видеото е това. И това прилича супер много на видеоигра и в бъдеще със сигурност AI ще се използва и в видеоигрите и се надявам всъщност да не са шит. Да, това е галерия. Тук имаме човек на тичаща пътека, който тича наобратно и не знам това дали е бъг от самия AI, че го е направил да тича наобратно, обаче изглежда като доста оригинален кадър и изглежда като кадър от някакво претенциозно музикално видео. Буквално изглежда на това. Далматинец в Италия, който подскача от прозорец на прозорец. Тук има нещо нередно. Как го направи това? Не може да се извие така. Прозореца е напред, той минава буквално, сякаш минава през прозореца. През дебелата штора. Това са някакви такива стари винтедж стори. Окей, този кадър е чист AI, вижда се. Окей, това е някаква чиста анимация, така че не знам какво тук мога да коментирам, освен че явно в бъдеще детските анимации ще бъдат изцяло AI генерирани, което също не е хубаво. Това ако го видя в Instagram, веднага бих си помислил, че е истински кадър на Хамелеон. Веднага бих си помислил това, което е жалко. Трябва да спра да гледам Instagram и рилчета, значи, защото вече нищо, което виждам, може би няма да е истинско в някакъв момент. Ще спра да гледам рилове в Instagram, човек. Къде отиде тази чайка? Тук някаква чайка летя и просто се скри зад кучето. Сай тази се скрие сигурно, нали? Окей. Може би в апдейт номер 2 на Sora ще ни кажат как просто са оправили тези неща, които се крият зад нещо и после пак излизат. Може просто технологията все още не може да ги проследи, защото това се генерира на секундата и просто тук като се скрие тук забрави, че е генерирано и не знам как работи тази технология. И също не знам как това куче държи това GoPro, сякаш то е забито в него. Какво друго имаме тук? Някаква котка. Хора, тотално спирам да използвам Instagram и да гледам клипове и рилове с животни. Откъде да знам, че са истински? Искам истински кадри на животни по дяволите. Санторини. Айде стига, бе, човек. Това буквално е едно кадър от дрон. Воу! То пиян ли е, бе? Какво става тук, бе? Йоу! Обичам влакове. Обичам парни локомотиви. Това е красив кадър. Обаче ми е тъпо, че не е истински. Малки вълчета си играят. Обаче, вижте как сякаш се спамват така. Се няма някакъв
глич с спамване и те просто се спамват едно от друго. В смисъл, вижте са 4 и откъде дойде това е тука? Чакай, колко станаха? Май са повече от 5. Това видео буквално е като тези стокови видеа, които се купуват в интернет, когато ви трябва за нещо и има нещо нередно с свещичките тук. Първо, защо се духат пламъчетата на различни посоки. Всичко друго изглежда доста фейк. Това видео изглежда като тези видеа в интернет, в които някой се разхожда с камера в някой град. Отново Токио. Няма да ви показвам всеки един кадър, може да влезете в сайта на OpenAI и да ги видите, обаче искам да ви покажа само още един. Това, хора. Това изглежда феноменално. Видяхте ли му очите? Вижте им очите. Това изглежда като някакъв филм тип Star Wars, Dune. Плашещо реалистично изглежда. И погледа му също изглежда леко плашещ. Не, това е скандално. Пичове, изобщо не знам какво да кажа повече, просто искам малко да се вдигне внимание на тази тема, понеже знам, че много хора скролват в Instagram, аз също от време на време отварям Instagram само за да видя дали някой ми е писал и буквално 49 минути бате по-късно съм някакво като някаква ротативка. И това е, че като сме в такъв момент на скролване, могат да ни се показват AI видеа, които ние да не знаем, че са AI. Аз вече започнах да забелязвам AI видеа и също започнах да забелязвам и скамове. Честно казано, надявам се това нещо да не се пусне свободно на публиката, защото не смятам, че ще доведе до нещо продуктивно и нещо хубаво като цяло, само повече простотия и то гнусна простотия. Представете си само какво този човек, примерно, за пример, ще генерира като му се даде този инструмент, брат. Вече има случаи в другите страни на телефонни измами по този начин, просто копират 10 секунди гласа на някой, звънат на родителите му с неговия глас и казват примерно в беда съм, прати пари. Представете си потенциала на скамовете, когато това нещо вече се използва свободно от хората. Наистина е леко плашещо. Сигурен съм, че в TikTok вече е пълно с такива скамове. Още преди няколко месеца бях видял, сега ще започне да станат повече и повече. И не точно сега, разбира се, но просто с развитието на технологиите, които се развиват с доста бързи темпове. Относно AI Sora, разработчиците казват, че на този етап това няма да се дава на хората, на този етап и също, че в самата Sora има технология, която да детектва какво се генерира и ако генерираш нещо, което не трябва да генерираш, гнусар такъв, Феберес ще ти почука на вратата. Ама и това е проблема, защото това е AI Sora. Ама като се види как работи тази технология, като се направят 15, 20, 30 AI като Sora-та, вече ще започне да стане страшно. Например, като тия индивиди си докоснат лепкавите ръце до този инструмент. Да не говорим за скамарите, да не говорим. Те вече са започнали да го използват. Като цяло, пичове, това е. Смисъл, това исках да ви кажа. Имайте едно на ум, когато консумирате медиа в интернет, особено в TikTok и Instagram и в бъдеще предполагам навсякъде в интернет. Просто това искам да ви кажа. Просто ще става все по-странно. Все по-странни времена ще става, докато не стане някаква дистопия, може би. Не, бе, това са конспирации. Никой не знае какво ще стане. Но просто си имайте едно на ум. Кажете ми вашето мнение по темата и ще се видим скоро. Надявам се. Peace out.